Здравейте, приключенци откриватели! Казвам се Анастасия и бих искала да споделя с вас много вдъхновяващ опит, който имам с материалите на Ясен Николов. И много силно се надявам, всъщност бих се радвала, ако това, което споделя, ви върши работа и ви е полезно. За какво става въпрос? Вие сте слушали материалите на Ясен Николов. Ако все още не сте го направили, може да проверите канала в YouTube Global Lightworks. Има над 2500 материала, които ежедневно се обновяват. Материали за личностно развитие, за вътрешно лидерство, за ускорено учене, за вътрешно усъвършенстване и еволюция. И всъщност много източника е скъпоценен, защото обхваща петте измерения на нашата личност, на нашата същност и също така динамиката по вертикал и по хоризонтал, т.е. отношенията помежду ни като човешки същества, в груповите динамики, в кръговете на загриженост и на влияние. И също така по вертикал, по линията нагоре към вътрешната ни и висшата ни природа. И така, когато започнем това пътуване или когато се върнем обратно на тази пътека, защото ние всъщност оттам идваме, и когато започнем да се завръщаме към истинската си природа, откриваме толкова много пластове и детайли, подробности и всъщност картината започва да ни се намества. Но тъй като сме го били забравили това знание, отначало може да изпитваме затруднение в това рационалния ни ум да обеме цялата информация. Разбира се, едно от решенията, които винаги работят, е да кажете, независимо от степента ми на моя рационален ум, всичко разбирам, тъй като на едно ниво на истината аз вече знам това. Това е едното решение, но ако искате да материализирате тези учения, тези техники и иновативни знания, които са всъщност много живи. Личният ми опит и личният ни опит с Ясен показва, че той непрекъснато оживява знанието, усилва го, мултиплицира го, и едно с друго няма едно и също, доколкото в същото време са едно и също, базирайки се на интелигентността, сърдечността и жизнената сила, която всеки един от нас има и към която се завръща. И така, от тези над 2500 материала и когато започнем да се завръщаме към истинската си природа, откриваме толкова много пластове и детайли, подробности и всъщност картината започва да ни се намества. Но тъй като сме го били забравили това знание, отначало може да изпитваме затруднение в това рационалния ни ум да обеме цялата информация. Разбира се, едно от решенията, които винаги работят, е да кажете, независимо от степента ми на моя рационален ум, всичко разбирам, тъй като на едно ниво на истината аз вече знам това. Това е едното решение, но ако искате да материализирате тези учения, тези техники и иновативни знания, които са всъщност много живи. Личният ми опит и личният ни опит с Ясен показва, че той непрекъснато оживява знанието, усилва го, мултиплицира го, и едно с друго няма едно и също, доколкото в същото време са едно и също, базирайки се на интелигентността, сърдечността и жизнената сила, която всеки един от нас има и към която се завръща. И така, от тези над 2500 материала. Здравейте отново, записът ни беше прекъснат, но както Ясен ни учи, не се отказваме, а продължаваме отново и отново. И така, как по най-добрия начин да слушате материалите на Ясен Николов и да ги сваляте като диаграми, към които след това много лесно може да се завръщате. И така, отидете на Global Lightworks в YouTube
и изберете тема, която в момента е близка за вас. Може да търсите по ключова дума или да отидете директно на материал, който сте избрали от Facebook групата ни fb.com/7 дни сила с лято. И така отивате, когато сте вече на записа, пригответе си бял лист и химикал и в средата на листа си запишете темата или ключова дума, която е свързана с темата. От тази ключова дума, докато слушате записа, извеждайте стрелки с основните аспекти от темата, онова, което ви прави впечатление, и може да добавяте малки образи, рисунки, ваши диаграми, схеми малки, които съответстват на аспекта, в който в момента отбелязвате. И всъщност така знанието, което аудиално слушате, вие моментално го пренасяте на белия лист. Защо да правите това? От една страна, това е, вие развивате вашата интелигентност на слушане, развивате вашата интегрална интелигентност, защото в момента, в който вие чувате, вие вече го материализирате. Така знанието много по-бързо се проявява във вашия личен свят и още една от ползите или още едно качество, което разгръщате, когато слушате материалите и ги възпроизвеждате като диаграми на белия лист, е, че всъщност това става вашето лично преживяване. И ще видите как диаграмите в един момент оживяват с вашия личен стил. Те се превръщат в карти на вашето лично приключение, например на картата на самочувствието или на картата на интелигентността или на картата на емоционалната интелигентност, каквато е темата. И така ще увеличите радостта от материалите, които слушате, и всъщност също така ще ги слушате по-активно. Ние всички знаем, че природата на ума е много непостоянна и доста често се разсейваме. Колкото интересна да ни е темата, разбира се, концентрацията ни с всеки ден нараства. И когато открием вътрешната си дълбока мотивация да изследваме, да прилагаме в живота си, да подобряваме характера си, да подобряваме живота си и да споделяме с другите нашата лична опитност, защото всъщност това е основната ни мисъл, основната ни цел в живота и мисия, да еволюира съзнанието ни, и да се приближаваме все повече и повече до тази наша вътрешна изначална същност, която е истинската ни природа, душевната ни природа. И така, когато имаме тази вътрешна мотивация за личностно усъвършенстване и развитие, тогава вече приложението на това, което споделям, става много практично и бих се радвала да споделите как се чувствате, как се разгръщат вашите диаграми. И така ще откриете една ваша уникална черта, да рисувате карти, приключенски карти на територията, която изследвате в момента. И така това е сливане на света на лектора, на вашия водач или наставник, който сте избрали, който ви вдъхновява, който живее ученията, които ви преподава, на който се възхищавате, вашия герой, и вашето лично преживяване като ученик, като пътешественик, като откривател. И всъщност на листа ще получим една трета реалност, която е много повече от съвкупността на двете реалности и индивидуално, на наставника ни и на нас като ученик. И така, това е, което искам да споделя. Опитайте, вижте как работи това за вас. За мен лично е осъществяване на моя детска мечта да бъда художник, да се проявявам като онзи, който пресъздава реалността и образи върху хартия. Така че този начин за учене е
така съвързвам и развивам своята креативност. Надявам се това да работи и за вас. Това е за сега. Може да ме намерите във Facebook, Анастасия Панайотова, също и като Йога Днес във Facebook, yogadnes.com. Пишете, ще се радвам да споделите как това работи за вас. Всъщност сега се сещам, че може да учите всичко по този начин. Може да учите всичко по този начин. Също така, тази технология, учене чрез диаграма, развива и вашата интегрална интелигентност, т.е. пълнотата, знанието, осмисленето, емоцията, която преживявате, докато виждате как се изрисува самата карта. Да. Така че ползите са много и те ще продължават да се разгръщат във вас. Научите някой на тази техника, научете децата си, така те ще бъдат удовлетворени да учат по забавен начин. И всъщност още така в полет, още една от ползите, които се сещам, много лесно и бързо може да откриете и да си възвърнете спомени от тези обучения, от тези материали, просто с един поглед. Разбира се, и фотографската ви памет може да проработи, може да работи. Може да възстановявате в паметта си мигновено как изглежда мисловната карта, как изглежда диаграмата, къде беше. И така, много бързо да възпроизвеждате знанието. Защо? За да го споделяте, да вдъхновявате други от нас, които учат, които се обучават. Всъщност това сме всички ние, защото ключа към развитието ни и, ако бих могла да кажа, вечната ни младост и вечния ни живот е непрекъснато да се обучаваме, да учим себе си, да учим другите, деликатно слушайки техните нужди, да се интересуваме от какво се интересуват те, да споделяме деликатно с внимание, без да назидаваме, с внимание, с така непривързаност, просто с една много естествена нужда да общуваме заедно и да споделяме онова, което ни вдъхновява и прави живота ни по-добър. И така, щастлива съм, че мога да споделя тази технология с вас. Използвайте я, споделете я с приятели и близки и успех в пътя!